Здравейте хора, аз съм Darkplay, Dark 12 VG. Обърквам се, защото стария ми акаунт се казваше така. Днес ще продължим с втория епизод от нашето оцеляване. Съм си пусна мапа. Къде беше са? Не. Games. Да, минимап. Така. Два пъти по-добре. Добре, сега да махнем. Защо не? Така. Не, потни си ми ръцете. Добре. Да, това ще ми пречи малко. Мога ли го премести? Не. Емо ще го скрием сега. Бедър, но се налага. Да изляза. Един. 100% ще стим на Skywars и на Survival Games. Ти викам, че не спайдър не съществува. Има две. Това да не смятам някакво звичи с тия точки горе, защото мога, ако искате ви мога да го спра, за да го по-честно. Оле, майко, то спайдър. Трябва ми лък, задължително. Мога да не направя. Еза. За сколко се започна. Аз мога да направя така. Почти трудно се вижда, но не ти дава никакъв дефенс. Но изглежда яко с тази анимация, където се е добавили. Мисля точно вече. Това ще го махне. Нищо ще гледа. Лошото е, обаче, че... Не бе. Где бе? Добре. Няма нищо лошо. Има ли сме дърво? Да. Така. Така. Ще си тръгнем от този остров. Великият експлор. И всъщност да си правя камерата с... Ей така. Че може ми е по-лесно. Някаква анимация с
Звукова анимация. Да началото на един огромен континент. Забавно. Да развием ли го капично? Слушам, че това може да се получи да след да си появим моята лодка стой тук. Пресметам да изглава. Не съм такъв добър. Добре. 9 пържо. Изпълнаха още. Хубаво. Сгубени в море. Аз мога да се върна обаче на нещо. То с остров. С остров пълно с животни. Това има и такова. Мисля, че ги стрепах. Не! Добре. И се спалнах още. Чао, полиролен остров. Добре, не се издържам, трябва да се сетна спална тук. Не, казах безчито, съжалявам. Врата и някой чука много досадно вече. Ме направих огромна грешка. Голяма планина. Рела ли видях аз? О, не искам да направя морето. Какво ме се случило? Кол. Да смятам пренощувам тук. Колко време? Още 2 минути трябва да това. Знам, че се развивам бавно, защото просто не мързи с изгивам. Не така да изгивам паметно на трета да хорвам на разстояние с това. Също направя чак, че не добро място за други места.
взимане от богатството. Направи престъпление на спомня. Бокуци с бокуците мръсни. Добре, бе. Човек, това руски в планината, сбит. Тука... Да, тук е много добре. Не знам, нещо не струва много безумно около. Моля те, метрови. Да. Струва си тук. Колко време? Хей! Малко. Вече стъмия следващ епизод просто на видео по 600 мегабайта, таблета на 5 гигабайта. Така че... да. Смятам тук да живея. Ще го измисля добре. Вече 100% се чува вратите на видеото това. Трябва да измисля някак си го премахнат също тема. И да не влезе в това. Аз съм се продължи повече, защото мен си много да възпитава. Мен съм сигурно да ви ще ме чува толкова силно, колко съм сега. Така да има нещо с договорене, смятам го направя малко пачета на отговорите. Ще го зарадим това място. Отгоре, ако няма дървета, ще го заредим. Изродим тук. Не ще се ползвам това. Добре. Ладно. Само ще видим какво горе и спирам видеото. Мъсник. Не, сериозно ли е? И? Здравето ти. Това не мисля нищо работа. Моля се, бе. И сега, ако трябва да се разхождам... ще го направя извън кадър. Добре хора. Ако сте харесали този клип, ако сте го харесали, не знаете какво правите, лайк, сабскрайб. Най-вече лайк за още. И да. Пак повторям, скоро време ще има Skywars. Този видеоклип ще го кача в един следващ ден, в първия. Ако искате да видите нещо така по... да видите как съм се развил точно в... сериозно ли?
И как съм се развил точно в това, в първият епизод, как съм започнал. Може и да го проверите първо него. Така че... много ви е харесало и